И сега сме на някакво кафе. Да. Беше затворено и си минахме. Стария град. Това е тръгва. Всички си тръгват, защото аз нямам. Разбира се. Ето котката, черната котка. Ела тук мати. Тя носи неща си. Идва. Малко си натръсне на ногте. Не разбрахме, че е затворено. И без да се така го отвориха върху нас, защото се натръсне на ногте. Просто седнахме на маса. И оня го си не и вижте колко са малко кафе си сложили, защото се натръсна в стане. Колата ми има да ги сигурата ми сиера. Ето отвориха заради нас. Един човек, който говори. Един някакъв обрък. Май. Един знак. Точно. Да, знам го това много време. Не се го харесвам, сега си не го видя какво прави. Лапка прави. И общо взето, Сива сме идиот, че чак отворихме заведение. Как си към това? Дима. Човека се видя в чудо заради нас. Да, ето че отворя. Стига толкова. Откъде нещо малко? Нямам пари за лекар. Ето ги, бията. Чечмания сред улицата. Ето този набра. Видя, че го снимам и спря боя, защото ще го хвани полицията. Яра в папката ще ме убие. Сега ще си върти задница. О, боже мой. Аз си хванем частицата. Ще влезем. Може да спреш, идиот. Габо, как се чувстваш в носа? Габо се любива на някаква игришка песен. Благодарим, благодарим. Просто да